Нова стъпка в борбата с бюрокрацията у нас. От тази есен централните и местните администрации ще трябва да обменят документацията помежду си по електронен път. Това обещаха управляващите, но дали ще се случи? Николай Василковски по темата. Остават броени дни до крайния срок за подаването на годишните финансови отчети. В агенцията по вписванията се вият безкрайни опашки. Всеки от хората тук е имал пред себе си 6 месеца, в които да свърши това. Характерна българска черта. Траем и накрая като останат 3 дена, пукваме да се оправим. И не само, някои имат обективни причини да чакат последния момент. Просто моята работа е свързана с търчане по обекти, клиенти, инвеститори. А по електронен път има такава възможност? Сигурно, до година ще го направя. В конкретния случай държавата е осигурила тази възможност. От началото на годината в агенцията са постъпили над 310 000 отчета. Тълът на подадените по електронен път е близо 80 на 100. На други места в администрацията обаче все още властват лищетата, гишетата, молбичките и часовете, изгубени в обиколки между институциите. Анализът на агенция Електронно управление показва, че 55 централни и местни администрации предлагат около 1400 услуги. За тези 1422 услуги се изискват 5985 документа. В голямата си част тези документи се повтарят. Убийственото бавене най-често е свързано с обмен на документи между отделните институции. Затова властта обеща от началото на септември това да става по електронен път. Спестяване на време, спестяване на ресурс, възможност за повторна обработка на документите. Паралелно с това специалистите ще анализират процеса по кандидатстване за средства по програма Конкурентоспособност. Ще се търсят и административните тежести, които пречат на малкия и средния бизнес. Добре, Ники, а как ще се облекчат и стимулират електронните плащания за такси, за административни услуги, които много пречат на хората? Стимулът е достатъчно категоричен и това е решение на правителството. Реално всяка общинска, всъщност централна или местна администрация ще трябва да разполага с така наречения виртуален POS-терминал, което на практика означава възможност през сайта на въпросната институция да бъдат извършвани плащания. По същия начин на касите всяка институция ще трябва да разполага и с физически такъв терминал, където да се извършват плащанията. Крайният срок за това също е есента, краят на месец септември. Всичко това обаче е свързано с лицензиране от страна на Българска народна банка, с законодателни промени, все фактори, които реално биха могли да забавят този процес. Okay. Николай Василковски по темата, благодарим.